За правилното функциониране на имунната система и силата на защитните реакции на организма от особено значение е начинът на живот. Стресът, физическото изтощаване, неправилното балансиране на режим на работа и почивка потискат способността на организма за правилна защитна реакция. Невероятен имунитет от Филип Детмер ще ви помогне да живеете по-спокойно и да се чувствате щастливи. Как зависят нашите настроения от имунната ни система? Как да я е защитим и как е устроена тя? Всяка глава на книгата разглежда всеки отделен елемент на имунната система, като антитела и възпаления, бактерии, алергии и рак. Имунитетът гарантира продължителността на живота, определя темповете на стареене и устойчивостта на организма на заболявания. Специализираните органи на имунната система са костният мозък, тимусната жлеза и лимфните възли. В тях се зараждат и задействат имунните клетки, отделят се вещества, които ги активизират. Важна част на имунната система е разположена в Червата, в лимфовидната им тъкан. Която реагира на вредните частици от храната и много микроби. Детмер ни отваря очите за всичко, което приемаме и мислим, че помага за засилването на имунитета ни. В книгата има примери с иллюстрации на имунната система. Книгата Невероятният имунитет от Филип Детмер ще ви даде нов поглед на това, как се грижите за вашето здраве, кое помага и кое е просто реклама на фармацията.